В името на Карлово, човек трябва да е готов да отдели поне 4 години от живота си. В името на Карлово, човек трябва да е готов да не мисли за себе си, а за тези, които преживяват дните си в нашия общ дом. Не трябва да забравяме, че в името на Карлово са правени много по-големи и свидни саможертви. Затова си струва да направим поне това, което зависи от нашите сили, знания и почтенност. Аз съм Миглена Събева и съм готова да го направя.